Никъде друго не се споменава за обличане и за бой. Манаф или Манаф? Манаф се свърх. А какъв е той турски граждан? Някъде от Сопоско там. Аново. Село Аново. Ама той е български граждан. Да, да. Български граждан. А и за какво са го обвлекли? Те са някакви там заблужени помещу има, ама пак ги казвам, това са всичко от обясненията на Манаф. Само него ви. Да. Сега може да разкъснете за някакъв так подобно. Кого сте защитник? На Даниил Димитров. Цивилен? Да. Добре, и какво ви казва? Той някъде в близкото района на самото трето репло е станало това отвличане? Не. Значи, те... Пак току-що казах, всичко е казано от Фарук Манаф. От друго някъде няма подкрепени доказателства. Какво казва той? Този Фарук? Фарук, че бил отвлечен, за 2-3 часа е там, колко 1-2 часа е бит. А каква е връзката между вашия подъщител и полицаите? Едно от тези лица е полицай. Качапов. Точно. Значи те са действали Качапов, Даниел Димитров, според обвинението. Е другия, кой е той със Саи? Стилян. Значи тримата полицаи. Иванов ли е? Какъв е? Стилян Гъргиев и Симеон Иванов. А каква е връзката на вашия подзащитен с тези полицаи и какво обяснява за цялата тази история това? Те не се познават. Те не се познават с другите лица. Кой не се познава? Даниел Димитров не се познава. С полицаи? Да, едно от лицата каза, аз съм го виждал повече години. Даниел, какво обяснява за цялата тази история? Ще ви казвам, не ги познава. С едно от лицата съм го виждал повече години. Не се познава, но не го виждал отдавна. Кое е това лице? Симеон Иванов беше. Понеже това станало най-нощ до 3 часа пред нощта, като се отдават да обяснява. Как тогава не се познава с лицата, попада в тази схема? И в колата? Ами, пак ви казвам, всичко е по обясненията на това наречено пострадало лице. А всъщност той какво обяснява? Какво точно се е случило това, което е по материалите? Че е бил отвлечен в района на Трето, след това е пуснат в района на Скобелева майка. Това е. А къде е отвличен тук? Някакви неуредени отношения. Свързани с дрога, нали? Да. А за каква дрога става въпрос? Марихуана. Марихуана. А това да не са уния 500 кг? Не. Това е различно. Не е медицинската марихуана. Не. Това е към шефа на Трето. Да. Тоест, Диан обяснява какво? Просто да го сбием да окажем. Той няма какво да обяснява. Той нищо не е направил. Се очудваме защо сме тук. А вие кого се познава от другите задържани? Стилян... С полицаята нас Качапов. Не го познава. Не познава Качапов. Участва ли е в отвличането? Не. Няма отвличане. Стилян Георгиев. Мисля, че Стилян Георгиев, той каза, аз не си го виждам повече по много друг. Добре, да, но той Стилян Георгиев няма да е днес тук на мярка. А, той не е намерен. Не е намерен. Издилва се той, къде е? А, не знам. Ага. А какво е станало, знаете ли, с другите полицаи, които бяха задържани, другите лица? Те са пуснати. Ама как, знаете ли? Не. Вътре в колата ли са го били? В някаква сграда, в района на Скобелева майка, занамерена такава стара помишлена сграда. Mm-hmm. Там са го били. Така пише. Така да заявява първо. Какво точно се е случило в тази сграда? Бил е бит. А с колата на Качаков ли са го отвлякли? Не. Пак се връщаме. Той не е отвличан. Да, е какво твърди прокуратурата. Добре, прокуратурата и този Фарук Манаф твърдят, че е отвлечен с една кола Volkswagen Golf. Ама на кого е собственост? Тя е рент-кар. А, рент-кар. Така какво обяснявате, че ги наричат ударната бригада? Не, това. Значи това, което запишеш за ударна бригада, това не е тази бригада. Те са две обвинения. Значи вътре и... Килията и Симеон Хаджиев е вътре. Но те са по-различни. Те са по-различни, всъщност нямат... Той не е. Тук става дума за моя човек, с още трима човека, са едно извършили отвличане. А вашия човек криминално проявен ли е? Пише, че е криминално проявен, аз знам, че не е проявен. Аз знам, че е чисто виновен. Чисто съдебно виновен. Участвам ли в отвличане?
Не, той няма отвличане. Но какъв път и да му питате по различен начин, това ще ви казвам. А въпросният Фарух, той наркодилър ли е? Какъв е? Да го пише. Той преди 3 години има условно присъда или 2 години, колко има пак присъда за наркотици. Сега го фащат в декември месец пак с наркотици. Mm-hmm. И много странно как го пуска прокуратурата, при положение, че в срока за изпитание, за изпитателния срок, той извършва друго престъпление, пак същото. Пак с наркотици разпространение. И сега го пускат, април месец го пуска прокуратурата с гаранция 1000 лева. Български граждани? Вашите ми сега какво са? Евгений Костадинов. А другите ви колеги, от къде са, знаете ли, от София ли са? Един е... Марковски син. Марковски син. Димитър Марковски. Димитър Марковски на кого е? Да съм я ходжив. А името на защитния ви? Данил Димитров. Емилия Медева е на